Ще прочета от Божието Слово, което се намира в първа книга на Царете, 30 глава, започвайки от първи стих, първите 8 стиха. Първо Царе, 30 глава, от първи стих и надолу. И когато на третия ден Давид и мъжете му влязоха в Сиклак, амаличаните бяха нападнали южната страна на Сиклак и бяха опустошили Сиклак и бяха го изгорили с огън. Бяха запленили и жените, които се намираха в него, не бяха убили никого, ни малък, ни голям, но бяха ги откарали и бяха отишли в пътя си. А когато Давид и мъжете му дойдоха в града, ето беше изгорен с огън и жените им, синовете им, дъщерите им пленени. Тогава Давид и людите, които бяха с него, плакаха с висок глас, докато не им остана вече сила да плачат. Също и двете Давидови жени бяха пленени, Езраелката Ахиноам и Авигея, жената на кърмилеца Навал. И Давид се наскърби много, защото людите говореха да го убият с камъни, понеже душата на всички люди беше преогорчена. Всеки за синовете си, дъщерите си. А Давид се укрепи в Господа своя Бог. Тогава Давид каза на свещеника Авиатар, Ахимелеховия син: донеси ми тука, моля, ефода. И Авиатар донесе ефода при Давида. И Давид се допита до Господа, казвайки: да преследвам ли тоя пълк? Ще ги стигна ли? А той му отговори: преследвай, защото без друго ще ги стигнеш и непременно ще отървеш всичко. Амин. Нека за момент да наведем нашите глави. Господи, и тая вечер се обръщаме към Словото, защото то е нашата твърда основа. Онова, на което уповаваме. Онова, на което се надяваме, е Твоята дума, чрез която сътвори всичко. И тая вечер говори ни чрез Словото, Исусе. Говори ни на сърцата и давай отговор на въпросите ни. Говори ни на сърцата и привдигай сърцата ни пред Тебе. Молим Те да чуваме и да разбираме Словото. Молим Те, дай ни мъдрост не само да разбираме, но и да изпълняваме Словото. Дай ни сили, Господи. Молим Те още, Господи, и тая вечер и това Слово да се проповядва не от човешката сила или мъдрост, но чрез мъдростта и силата на Духа Господен, в името на Господ Исус Христос. Амин. Чета в Новия Завет друг текст, друг стих, Ефесяни, 6 глава, 10 стих. Много хубав стих. Ефесяни 6, 10. Най-после, заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Амин. Заяквайте в Господа. Помните ли първия текст, който прочетохме? Той ни връща във времето, когато Давид още не беше цар. Още когато бягаше от Саула и толкова се беше отчаял, че беше отишъл в земята на своите врагове, филистимците. И там живееше в един град на име Сиклак. И това беше неговото временно прибежище в този град. И когато Давид и мъжете му отсъстваха и след три дни се върнаха, това, което ги сполетя, беше огромна мъка, огромна болка, огромна загуба. Намериха града си опожарен от амаличаните. И всичко, което имаха, добитъка, който имаха, имането, златото, всичко, което имаха, семействата им, жените им, децата им, не бе останало нищо. Бяха отведени от плен, беше минал тоя полк на тия грабители, беше опустошил града, беше пленил всички, не бяха убили никого, но всичко беше пленено. И те, когато се върнаха, нямаха нищо, нямаха домове, нямаха животни, нямаха храна, нямаха семейства, нямаха деца. Естествено, първата реакция. Как реагираш в такива моменти? Когато те връхлети болка, страдание, скръб, загуба,
Как реагираме тогава? Първата и нормалната реакция каза, плакаха. Обаче, малко обяснение за това. Плакаха, каза, докато не им остана сила да плачат. Колко голяма е била болката в тях? Колко голямо е било страданието? Колко голямо е била загубата? Помните ли, Давидовите мъже, това са 600 души, които воюваха срещу цели армии. Колко пъти ги обсаждаха и тия силни Давидови мъже побеждаваха. Това бяха много силни мъже. Колко трябва да плачеш? Да не ти остане сила, когато си толкова силен мъж. Болката трябва да е много голяма, нали? И само онзи, който е плакал до толкова, че да не му остане сила, само той може да разбере за какво става въпрос. Когато скръпта е толкова голяма, или загубата е толкова голяма, и плачеш, и накрая вече нямаш сили дори да плачеш. Само онзи, който е минал през това, знае какво е. И тогава, в това нещо, в това изпитание, в тая загуба, те бяха пред избор. Човек, когато минава през такива моменти, може да хване два различни пътя. Може да реагира поне по два различни начина. Повечето от Давидовите мъже бяха тръгнали по неправилния път. Кой е неправилният път? Пътя на огорчението. Нараненият човек често пъти в отговор на своята рана наранява. Става груб. Огорчен. Знаете ли откъде идва огорчение, думата огорчение? От горчивина. Какво означава да си огорчен? Значи да имаш горчилка в себе си. Да позволиш на болката да произведе в тебе горчилка. И тая горчилка ти вгорчава целия. Вгорчава ти живота. Сигурен съм, че всеки от вас познава поне по един горчив човек. Прав ли съм? Някой ще каже, брат, я не чул да беше само един, нали? Поне по един, който горчив човек. Кажеш му нещо добро, той ти върне лошо. Направиш му добро, той ти върне лошо. И горчивина, някаква горчивина. Може би някой го е наранил някъде в нещо. И той е приел огорчението за свое съществуване. И почва да огорчава, почва да наранява. Помните ли Давидовите мъже какво искаха да направят? Кой е виновният? Ядем сега, кой е виновният? Давид е виновният, дай ще го убием с камъне. Толкова наранени, толкова в болка, те искаха да наранят. Почнаха да търсят виновника. Дайте да видим виновника. Това е много често срещано днес в нашия свят. Мъния от небето да падне, търсим кой е виновен. Я да видим, кой е виновен. Да обвиним виновника. Да го убием с камъни. Пътя на огорчението. Ние живеем в един огорчен свят. В свят, в който да, Господ допуска страдания, за да се осъзнае този свят. А този свят, вместо да се осъзнава, той се огорчава още повече. Настройва си. Внимавай как понасяш болката, братко или сестро. Когато минаваш през болка, как я понасяш? На къде тръгваш? Коя посока тръгваш? Нека ви кажа, огорчението никога няма да ти донесе нещо добро. Огорчението никога няма да ти заведе в победа. Някой ти е наранил. Имаш право да ти боли. Но дали да си огорчен, това е избор. Дали да допуснеш горчивината да се роди в тебе. Да пусне корен горчилката. Това е мой и твой избор. Огорчението води до няколко неща. До себе измъчване, накрая води до себе погубване, но преди себе погубването обвинение към другите, към другия търсене на вина, обвиняване, то се виновен, он е виновен за моето падение, за това аз да падна, за това аз да фалирам, за това някой друг е виновен и търсиш виновния, искаш да го убиеш с камъни и постоянно някой ти е виновен, постоянно някой ти е враг и нямаш мир в сърцето. Огорчението води до това. Накрая самообвинение, накрая себеизтребване. Защо Словото казва, че Давид беше по Божието сърце? Защото дори в такива моменти той реагираше по правилния начин. Казва Словото, че Давид също беше много наскърбен.
наскърбен, и то по няколко причини, Давид. Неговите жени също бяха взети, също бяха пленени, децата му, всичко, което има. Той, всъщност той беше на същия огън. Не само това, ами той като чу, че хората, неговите собствени хора, неговите собствени от дружината му, от тези 600 мъже, самите те искаха да го убият с камъни. Давид се наскърби много. Давид беше огорчен. Прощавайте, Давид не допусна огорчението. Давид се наскърби. И тук е избор. Когато си наскърбен, да допуснеш ли огорчението? И както каза, че Давид беше много наскърбен, същия стих ни казва после, а Давид се укрепи в Господа. Това е правилният път. Когато си наскърбен, когато си наранен, когато боли, огорчението няма да заведе в победа. Казва, Давид се укрепи в Господа. Днеска много мисли. Викам, какво означава? Добре, лесно се каже. И съветваме другите, насърчаваме хората, които са в болка. Укрепи се в Господа. Какво означава това да се укрепиш в Господа? Потърсих думата в оригиналния текст. Думата е интересна. Казак. Само, че не като руските казаци там, нали? Така се произнася думата. И се очурих, че тая дума има от всички думи в гръцкия било или в иврит, който съм поглеждал, тая дума има най-много различни значения, от които аз знам поне. Повече от 20 различни значения. Всъщност в една посока са обаче различни думи, които описват и превеждат тая дума. Освен, нали, в нашия превод е преведена укрепи. Освен това означава да стане силен, смел, твърд. Още нещо обаче означава. Да се вържеш или закрепиш към нещо. Да се укрепиш в Господа означавало да се вържеш за Господа. Да се закрепиш към нещо, към Господа. Когато ти си паднал, какво означава? Когато ти си паднал и няма сила да стоиш, да се вържеш към Господа, който никога не пада. Да се завържеш за Него. Да се закрепиш към Него. Още означава обвързване. Тая дума означава обвързване. Не знаете ли, че когато се кръстихме във водното кръщение, не се обвързахме с Господа. Не с земно обвързване. Сключихме завет. Не знаете ли, че всеки път, когато вземаме Господна вечеря, това ни прави част от новия завет. Това е завет. Това е обвързване. Какво означава обвързване? Да си с някой. Означава да си в завет, в привързаност, в обвързаност с някой. Думата означава да се укрепиш в Господа, означава обвързване. Да се обвържиш с Господа. Да се завържиш за Господа. Да застанеш върху Господа като канара. И ние пяхме, Господа е канара моя. Още означава да сграбчеш, да хванеш. Знаете ли, някой път ние се държим за Господа. Ама как се държим? Така, запръст. Държим се. Обаче, когато дойде големия проблем, какво означава да се държи за Господа? Да се сграбчеш, да се хванеш, да се стиснеш цялата сила. Приятели, болката, проблема, бурята, да, може да те направи огорчен, ако ти позволиш. Но в същото време може да подейства в обратна посока. Да те накара да се сграбчеш, да се хвърлиш, да се превържиш за Господа, да се хванеш здраво. Още тая дума има и други значения. Думата казак означава още ремонт, възстановяване. Тоест да се укрепиш в Господа означава да позволиш Господа да те възстановява. Защото когато дойде бурята, събаря нещо в тебе. Като крепост, някой край там, някой ъгъл или някоя порта се е съборила, камъните са паднали. Да се укрепиш в Господа означава да позволиш на Господ да вземе и да почне да възстановява тези камъни отново. Да почне да зида отново там, където е съборено, там, което е паднало. Много често ние оставаме там в падналото. Оставаме там в скръпта, оставаме там в болката, оставаме там в отчаянието, оставаме в това огорчение, за което говори. Дадем от така крепостта остана срината, нали? А да се укрепиш в Господа означава да позволиш на Господа да ремонтира, да възстановява. Другия превод още е лекуване. Изцеляване. Да позволиш на Господ да лекува сърцето ти. То
Това означава да се укрепиш в Господ. И още нещо много хубаво. От всичките тия повече от 20 значения извадих най-силните. Другото нещо, което означава да се укрепиш в Господа, означава да се укрепиш, означава да използваш нечия сила. Казах, да използваш нечия сила. Тоест, да се укрепиш в Господа означава да използваш силата на Господа. Не каза ли Христос, давам ви власт над змии, над скорпии? Той нямаше предвид само змиите. Христос ни даде власт. Какво правиш, когато си паднал и твоята сила е свършила? Когато знаеш, че нямаш сила да продължиш, започни да използваш силата на Исус. Тя никога не свършва. Да използваш нечия сила, да се укрепиш в Господа. Още българската дума също много е интересна. Укрепване. Тя идва от това да станеш крепък, нали, едното значение, но в същото време другото значение, да се укрепиш, идва от крепост. Укрепване, крепост. Идва от крепост. Това означава да влезеш в крепостта Господ. Да влезеш в крепостта Исус. Нали, знаете как е било едно време? Крепост, около нея има селца, има градинки и когато е мирно, хората си живеят там наоколо, но когато има опасност, когато идва врага, тичат, влизат в крепостта, затварят вратите и там са на сигурно място. Това е Исус за нас. Крепост. В която прибягваш да се скриеш и да затвориш вратата след себе си. Оная молитвена стая е крепост. Оная молитвена стая, където Господ, който вижда в тайно ти въздава наяве, това е крепост за тебе и за мене. Казах, че когато е наранен човек, има два пътя. Път е на огорчението, а другия път е да се укрепиш в Господа, както Давид. Хайде да видим на къде води единия, на къде води другия. Така, мъжите, които бяха с Давид, бяха огорчени. От болката, от загубата. Бяха огорчени. И казаха да убием Давид с камъни. Искаха да убият Давид с камъни. Нека, ако бяха тръгнали по този път, да предположим, какво щяха да спечелят, ако бяха убили Давид с камъни? Какво щяха да спечелят? Победа ли? Кво? Давид е виновен, убиваме го с камъни. И кво? По-добре ли ти става? По-хубаво ли ти става? Връщаш ли си онова, което си загубил? Напротив, ставаш по-зле. Ако бяха убили Давид с камъни, кой ще да ги води? Той ги водеше. Той беше помазаник. Ако бяха убили Давид с камъни, това ще да бъде още по-голямо поражение, те ще се разпръснат и никога Давид нямаше да стане цар и никога нямаше да има това израелско царство. Пътя на огорчението никога не ти води в победа. Никога. За съжаление, колко често християните днес помежду си се избиват с камъни. С тежки думи, с тежко нараняване. Ти си такъв, ти си такава. Що? Защото са огорчени от нещо. Защото нещо ги боли. И хвърлят камъни по брата си. Братко и сестро, това никога няма ти помогне. Пътя на огорчението никога няма ти заведе в победа. Това, че ти си наранен, не означава, че трябва да нараняваш другия. Това, че той ти е наранил дори този другия, пак не означава, че трябва да му го върнеш. Огорчението, горчевината води само до себе изтребване. Ако бяха тръгнали по този път, ще да убият Давид, а после самите те ще да се разпръснат, т.е. това е себе изтребване. Това е пътя на огорчението. От друга страна, докъде води пътя на упованието? Пътя на това да се укрепиш в Господа? Пътя на казак? Докъде ги доведе? Давид каза, повикайте свещеник. Дайте да се допитаме до Господа. Давид се укрепи в Господа. Дайте да се допитаме до Господа. Между другото, отново, вижте Давид как действа изцяло според Божието сърце. Първата реакция на човек би била, нали, да хукне сам, без да се допита до никой, да хукне, да търси, да спасява, да воюва. Давид обаче, това означава да се укрепваш до Господа. Първо питаше Господ. Дори когато си в най-големите болки, страдания и изпитания, питай Господ. Дойде свещеник. Давид се допита, да гоня ли тоя полк? И Бог му каза, гони го, ще го стигнеш и ще върнеш всичко. Вижте, това е пътя
на доверието към Бога. Това е пътя да се укрепиш в Господа. И Давид гони полка, ако четеме по-нататък словото, стигна го. Отърва всичко. Всеки един беше жив. И жените им, и децата им, и слугите им. Всичко, което бяха пленили негово, си го възвърна. И не само това си възвърна, ами взе и онова, което онези опустошители бяха взели от други места, не от неговия град. И в крайна сметка се оказа, че Давид след това имаше повече, отколкото имал преди това. Да се укрепиш, Господа, е път на победа. И не само това. Когато се върнаха в Сиклак, който вече беше опожарен, те разбраха, че вече мястото им не е там. Прибраха се в Юдея и Давид беше помазан за цар на Юда. Да се укрепиш в Господа е път на победа. Когато дойде болката, страданието, човек може да реагира по различни начини. Може да реагира като огорчен, може да реагира и като човек, който се укрепва в Господа. Знаете ли, мисля, че християнина трябва да е за пример във всяко отношение, но нека ви кажа, че най-силният пример, който даваме като християни, е в миговете, в които преминаваме през изпитания, през болки, през страдания, през болести. Тогава невярващият човек наблюдава как реагираме ние. Кой път поемаме? Пътя, който поемат повечето хора в този свят, пътя на огорчението. Пътя да хвърляме камъни. От този и по онзи. Този е виновен, он е виновен, всички са виновни. Това е път на себе унищожение. Или пътя да се укрепиш в Господа. Да кажеш, абе, чакай да попитам Господ какво да правя. Аз не знам какво да правя. Чакай да попитам Господ. Господи, какво да правя? Коя е правилната реакция? И Господ винаги идва и ти казва правилния път. Избери онзи път, който не те води в самоунищожение, а избери онзи път, който те води в победа. Избери пътя на това да се укрепиш в Господа. Избери пътя на казак. Да се привържеш, да се завържеш към Господ. Да позволиш Господ да те възстановява. Да позволиш Господ да те ремонтира. Да позволиш Господ да те изцелява. Да започнеш да използваш Неговата сила, не своята. И това укрепване в Господа ще те заведе в победа. Да бъде слава на Неговото име. Ще се молим. Ще имаме нашата молитва тази вечер. Аз ще помоля няколко души да ни водят в гласна молитва тази вечер. От младежите Ники, Николета, ще помоля да ни води в молитва. Брат Ненчо, после, ако обича да ни води. После, брат Сашо, там отзад също, да вземе участие. И след това, ако някой има друг подбуждение, нека се моли и той. Нека се моли. Господи, благодаря ти за този ден, който ни даваш, Боже. Благодаря ти за всяко едно нещо, което правиш за нас. Прости това, прости ни грешките, които правим, които ги правим умишлено или несъзнателно, Господи. Помогни ни да вървим в Твоя път. Помогни ни дори когато падаме и се натъжаваме, да се хванем за Теб и да се вържим здраво, Господи. Помогни ни Ти да си нашата цел в живота и да няма нищо, което да ни пречи. Да имаме силна връзка между Теб и нас. Благодаря, че ти, въпреки всичките ни изпитания, ти ни държиш, помагаш ни, даваш ни сила. Моля те,
продължавай да ни помагаш и да ни държиш. Давай ни мъдрост и разум и любов да те обичаме, както ти ни обичаш, Боже, и да обичаме хората около нас по този начин, който и ти ни обичаш. Нека хората, когато ни виждат, да виждат теб в нас. В името на Исус те моля. Амин. Велики и святи Боже, застанали тая вечер в молитва Божия, осъзнаваме колко си велик, Господи. Колко е велико име Ти, Господи, име, което е над всяко друго име Боже. Благодарим Ти, Господи, за чудесните неща, които правиш в живота ни, Господи. Благодарим Ти, Господи, за всичките уния милости, които си показал, Господи, още от малки до сега, Господи. Още, Господи, и преди да се родим, Боже, благодарим, че Ти си ни благославил, Господи, Ти си ни познавал, Господи. Благодарим Ти, Господи, за това, че Твоята ръка на милост се е простряла върху нас, Господи, върху семействата ни, Господи, върху чадата ни, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти не ни оставяш никога, Господи, но винаги си до нас, Господи. Дори да не го осъзнаваме някой път, дори да не Те чувстваме, Ти винаги си бил до нас и си до нас. Благодарим Ти за Твоята закрила, за Твоята подкрепа, за Твоята огромна любов, която Ти показваш към нас, Боже. Благодарим Ти, че Ти я показа някога на кръста, когато отиде вместо нас, Господи. Но благодарим Ти, че я показваш и днес, Господи, когато си близо до нас, Господи. Близо в нашите скърби, Господи, в нашите притеснения, Господи, в нашите немощи, Господи. И ние наистина можем да предадем целия си товар на Тебе, Господи. Защото имаш чудесни обещания, Господи, че Ти можеш да понесеш всеки един товар, Господи. Ти можеш да ни отървеш от всяко едно иго, Господи, от всяко едно товар, който ни пречи, Господи. Ето, Господи, искаме да предадем товара си на Тебе, Господи. Ето, искаме да предадем болките, страданията, Господи. Ето, искаме притеснения, Господи. Ето, искаме всичко да предадем на Тебе в Твоята могъща десница, Господи. И знаем, Господи, че Ти ще отвърнеш, Боже, с любов. Знаем, Господи, че Ти ще отговориш, Господи. Ти няма да останеш, Господи. Нямам, Господи, но знаем, че, Господи, когато Те потърсим, Те намираме, Боже. Знаем, Боже, изпитали сме го толкова пъти, затова тая вечер, Господи, отново отправяме гласа си към Тебе, Господи. Глас, който моли за милост, глас, който вика към Тебе, Боже, да показваш милост, Господи, да простреш, Господи, Твоята ръка на милост, Господи, Твоята благодат, милост, мир да се разпростре, Господи, върху нас. Ето, Господи, ние се нуждаем от Тебе, Господи, както от въздуха, както от водата, Господи. Даже повече от това се нуждаем, Боже. Ето, Боже, ето искаме да Ти кажем, че Земи ни, Господи. Ето, искаме да Ти се доверим все цяло, Боже. Искаме живота ни да принадлежи на Тебе. Искаме, Господи, всичко в нашия живот да принадлежи на Тебе. Нашите мисли, нашите намерения, нашите желания. Искаме, Господи, да принадлежат на Тебе. Господи, предаваме целия си път, Господи. Целия си товар, Господи. Ето, Господи, в тия трудни времена, Господи, и за нашата държава, Боже. Молим Те, Господи, Ти да благославяш народа си, Господи. Преди всичко да благославяш вярващи, Господи, да бъдем укрепени, Господи, да бъдем сигурни, Господи, да бъдем силни, Господи. Нашата вяра да не охладнява, Боже, но да бъде все по-силна и по-силна, Господи. Запава оная искра, Господи, на вярата, Господи. Така че църквите, Господи, да не престават, да не се изпразват, Господи. Но нека, Господи, вярващи да се укрепят наистина в Господа. Да бъдем укрепени, Боже, така че ако дойде изпитание, ако дойде буря, Боже, ние знаем къде да се скрием, Господи. Но нека да бъдем наистина укрепени, Господи, в Тебе. Молим Те, Боже, за тая чудесна подкрепа, Боже. Тая подкрепа, която само Ти можеш да дадеш. Молим Те, наистина, църквите ми да се изпразват, да се пълнят, Господи. Молим Те, Господи, много повече хора да чуят благата вест, Господи. Употребявай ни, Господи. Дай едно благодатно време, Господи. Наистина за разпространение на Евангелието, Господи. Помогни ни, Господи, да бъдем участници, Боже, в това дело. Молим Те, Господи, Ти да ни вземеш за ръката и да ни водиш, Господи, на всяко едно място. Където и да сме, Боже, искаме да бъдем с Тебе, Боже. На работните места, на училище, Господи.
на работа, Господи, искаме да Твоето присъствие, Господи, Твоята благодат, Господи. Искаме помазанието Ти, Господи, да бъде върху нас. Ето, Господи, ние се оставим в Твоите ръце, Боже. Благослови, Господи, тая църква, Господи. Ние Ти благодарим за пастера, Господи. Благодарим Ти за всичко, което получаваме, Господи, чрез него. Благослови семейството му, Боже. Благослови, Господи, ръководството на тая църква, Господи. Благослови, Господи, от малък до голям, Боже. Искаме наистина Твоето благословение върху тая църква, да бъде една здрава църква, да бъде една силна църква, така че да намираме утеха, Господи, тук на това място. Да намираме Тебе, Боже. Да намираме живот, Господи. Искаме, Боже, Твоето присъствие тук на това място, Боже. Изпълвай със смисъл, Господи, животът ни, Господи. Изпълвай ни, Господи. Искаме, Боже, наистина изпълването Ти, Боже. Приближаването до Тебе. Нека всеки ден да бъде приближаване до Тебе. Нека всеки ден повече и повече да купнем за Тебе, да жадуваме за Тебе. Боже, искаме Твоят огън да гори в нас. Ето, Господи, искаме се оставим в Твоите ръце, Господи. Все цяло да предадем живота си на Тебе, Господи. Защото знаем, че сме на сигурно място, Боже. Защото знаем, Боже, че Ти си велик. Ти си най-велик от всичко, Боже. И каквото и да става в този живот, знаем, Боже, че Ти държиш всичко в контрол. Боже, ние Ти се доверяваме все цяло и се оставяме в Твоята десница. В името на Христа Иса, Боже, се молим, Боже, и искаме Твоето благословение, Твоята благодат, милост, мир, Господи, се простират върху нас. Амен. Господи, благодарим Ти за милостта, любовта, Господи, за здравето, силите, които си ни дал, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни държиш всеки един момент, дори когато сме слаби. Боже, Господи, благодарим Ти за всичко, което дори не осъзнаваме, а Ти правиш за нас, Господи. Искаме, Татко, наистина животът ни, в живота ни всеки един ден да Ти отдаваме славата, Господи, да не забравяме, Господи, че Ти стоиш на трона и всичко зависи от Теб. Молим Те, Татко, да благословиш всеки един, който има проблем в този момент, за всички нужди, Господи, да даваш мир, утеха там, където има нужда, изцеление, Господи, от болести, Боже, от тази пандемия, Господи, която вече толкова време тормози доста хора. Молим Те, Татко, Ти да дадеш пълна победа за това. Господи, молим Те, помогни ни да не сме християни, Господи, по инерция, а всеки един ден, Татко, да търсим Твоето лице, Господи, и да имаме много по-дълбоки взаимоотношения с Теб. Искаме, Господи, наистина да живеем и да усещаме силата на Святия Ти Дух, да ни движи, Господи, всеки един ден. Молим Те, Татко, за църквата ни, Господи, за хората, които по някакъв начин са охладнели. Молим Те, Ти да върнеш този огън във всеки един от тях. Искаме, Господи, църквата ни да бъде силна. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Искаме да оставим всичко в Твоите ръце. Амин.
всемогъщи Боже, Ти, който изпитваш сърцата на човеците и знаеш какво има вътре в нас. И тази вечер изпитай сърцата ни. Всяко нещо, което води до отдалечаване от Теб, всеки горчив корен, корен на горчевина, отнеми от нас, отмахни от нас. Господи, да се укрепим в Тебе. Ти си нашата здрава крепост, построена на канара. Непрестъпна, непревземаема за никой. Да влезем в Теб и тази вечер. Да се скрием от онзи, който преследва не просто телата ни, а душите ни. От княза на този свят, който воюва срещу нашите души. И когато, Господи Боже, се укрепим в Тебе, тогава разбираме, че пътя на победата е това. Да бъдем свързани, да бъдем в завет с Тебе, да бъдем обвързани с Тебе. Защото когато сме свързани с Тебе, когато Ти ходиш в победа и ние ходим в победата, Господи, затова отнеми от нас унилия дух и дай ни миро на Твоята радост. Господи, да се зарадваме в Твоята победа, защото Ти си жив Бог и Ти царуваш. И Господи Боже, Твоята победа е по-велика. По-велика от всеки човек, от нас самите, по-велика от нашия собствен живот. Защото тя продължава в вечността. Господи Исусе, искаме да сме там и да гледаме лицето Ти един ден. А докато сме на тая земя, помогни ни да бъдем верни. Помогни ни да стоим пред Теб с чисти сърца. Без огорчение в тях. Без горчевина, без злоба, без омраза, без камъни. Без хвърляне на камъни един срещу друг или срещу човека или срещу някой, който мислим за виновен. Защото, Господи, Твоята прошка е толкова велика, че тя прости нашите грехове, колкото и огромни да бяха, колкото и много да бяха. Дай ни сила и ние да прощаваме и да продължаваме. Молим Те и тая вечер да бъдем укрепени и да се тръгнем от тук силни, укрепени, използващи Твоята сила, която нашата сила свърши. Дай ни да уповаем изцяло, да се доверим, да се облегнем, да се вържем за Твоята сила, която никога не свършва и Ти никога не падаш и не се проваляш. Затова, Господи, укрепи ни тази вечер. Както Давид се укрепи в Тебе, така и ние да се укрепим и да излезем от това място, укрепени в Господа. И това укрепване ще ни заведе в победа. Защото Ти водиш чедата си в победа, Господи. В името на Господ Исус Христос се молим. Амен. Ще хвалим Господа с една последна песен. Дързостен и смел и насърчен бъде. Нека да хвалим Господа с тази песен. Смел и насърчен бъди и силен, Господа, и силен.
нашите богослужения са сряда и петък от 6:30 вечерта и неделя сутринта от 10 часа. Може би рано, но от сега да ви кажа, последната неделя на януари ще ни гостува брат Али Безсмъртния. Той ще гостува на църквата и ще послужи. И знаете, той служи между на беженците, не само в България, по други държави ходи, на много мюсюлмани благовества и много се обръщат към Христос. Така че последната неделя той ще ни е гост. Тая неделя ще послужи брат Пончо Будинов. Ще се разменим малко, аз ще бъда в Дражево, той ще бъде тук, ще послужи. Утре с младежите. Младежите знаят какво ще има утре. Добре. Нека се изправим да завършим с една последна молитва. Ще помоля сестра Милена, ако обича Атанасова, да ни води в тая молитва.